започна. И здравейте хора, моето име е Макс и днес тук играеме втори епизод на Clash of Clans. Отдавна не е имал. Пари, диаманти, тъпо. Диамантите ми харесаха. Ока. Тъпо. Аз не че ползвам лава бал. И аз съм трета арена вече. Трета арена. Килиан. Килиан, Костава Килиан. О, здрави. Вот. Може ли това да направя? Леко технично. И карта. Рико. Просто направите. Е така ми е моята стратегия. Гледайте само моя стратегия. Штоинг. Штоинг. Следващата моя стратегия. Да. Много добър филм тази игра да не цвета, няма що. Няма що, аз съм много добър. Откъде е сложа момък? Искаш ли една ракета? Не си ракета, уе. Бар, уе. О, знаеш ли какво? О, браво, пис. Я сам рипс. Често ми дава пример за госпожата. И да, извинявам се. Тук също му кърча кулата. Действи то харпунем го. Деца. Аля. Това много би. Рипкуа, рип. Сама става... Rip. It's more, thank you. Thank you за побърата си нещата аз. Победа! Това беше лесно да насъдат. Да. Чен. Мога ли да се го... Не, няма. Nope. И ще регисна карта. Искаме и та. Ама значи аз трябва да игра с нея. Не ми трябват също с милиони. За какво ми са всъщност милиони, дами и господа, кажете ми. Жак. Върп. You can see me. И ти, дракон, ще пуснеш с най-голямата си на хаусфул. Вземи пика. Голям пика взех. Сега ще вземеш. Пиу. Ами. Бле. Ето си. Rip. I'm rip. You can see me. Blue.
Мразович, дам господа, мразович. Да. Знаешь ли, нам по кругу. Посмотрим ракета. Другая Марс. Арар, это. Это что? Ах, я. Это наклеп. Ты мне взял классно, не ложь. Не сказал. Джи. Это. Все крички за тебя хорлами. Да. Может ли отказаться посмотреть на принц? Сопли. Лоль, помните. Клетка, это клетка. Это кому? На самом деле заряди. Скелет подвон я снимал. Окей. Быть такой такой. Легко. Джи, кулечка-то. Ты слышишь, не замену мену такого. Не телефон какой-то. Что? Губа, не губа. Задоста. Такое думаю таком. Ну пуча, гать кефа. Одну. А ты дойдешь штука, ты вечер писано. Ну что такое? Испускаемся скелет. Слушай, пикам. Слышь-то. Скотель се спикава. Скотель се спикава. По моята стратегия да ви пикая. Кой се е Марсело. Марсело. Марсел. Как себе Марсело? Оля. Тика, Фикера, братья, плюнь. Не. Айде, плюй. О, как огонь со штиком с ракета. Искушли ракетами. Пламя. Пойси. Могли си това да кърча? Мога. Се правило, правило. Да, хора, аз бях. Бях как гъста,